Уважаеми зрители, добър ден, добре дошли на стадион Българска армия. След броени минути ще започне матчът, реванш от турнира за купата на УЕФА между отборите на ЦСКА и Байер Леверкузен. Надявам се и искрено вярвам, сигурен съм, че днешния 29 септември българският клубен футбол ще стане равноправен член на футболния елит на Стария континент. Има една поговорка, която гласи, че късметът похожда смелите. Бъдете смели днес, български футболисти, на ЦСКА, на Левски, на Локомотив Пловдив, на Литекс, така както бяхте преди две седмици на стадиона в Леверкузен, в Оксер, в Болтън и на градския стадион в Ловеч. Независимо от различните фанелки, които ще носите днес на гърба си, вие ще имате в сърцето си българското, което днес няма да ви подведе. Епизод 1 от тази битка ще бъде тук на стадион Българска армия между отборите на ЦСКА и Байер Леверкузен. Надявам се ЦСКА да се превърне в невидима заплаха, ако мога да използвам този арт стил, не само за Байер Леверкузен, а и за бъдещите си съперници. Наблюдавате на вашите екрани моменти от първия матч между тези два отбора на Байер Арина, който се игра на 15 септември, в който ЦСКА направи поредния си силен матч в Европа тази есен и успя да вземе победата с един гол на ето този футболист Йордан Тодоров, който се разписа в 15-та минута, така както Валентин Илиев се разписа в 15-та минута на Анфилд срещу Ливърпул. Щастлива минута за българите. Един отменен гол, както видяхте преди секунди на Емил Гъргоров. Днес ЦСКА ще има преднина от един гол в матча реванш на Байер Леверкузен. Преднина, която обаче трябва да се брани днес на стадион Българска армия. Спокойствие и вяра в силите си. От това се нуждаят днес футболистите на ЦСКА. Защото другото го имат. Имат и самочувствие, имат и спортно-технически достоинства да се преборят с този противник, който, макар че се появи на футболната карта на Европа, последните няколко години не е отбор, от който трябва да треперим, а и едва ли има такъв отбор, който да всява страх в българските футболисти. Всички фактори днес предразполагат един добър, един силен матч на българските футболисти. Над 20 000 са взели местата по трибуните на стадион Българска армия. Естествено, сигурен съм, че се интересувате най-много от стартовите състави на двата отбора. ЦСКА. Старши треньорът Миодрак Ешич е заложил на следната стартова 11-торка, виждате на вашите екрани. С номер 1 на вратата Деян Максич. С номер 2 Радослав Забавник. 6 Сергей Якирович. С номер 7 Христо Янев. 8 Велизар Димитров. С номер 14 Валентин Илиев. 18 Мурат Хидиоет. С номер 23 капитана на отбора Емил Гъргоров. 27 Тиаго Силва. 29 Ибрахим Агай. С номер 30 Йордан Тодоров. Ето така ще бъдат подредени по всяка вероятност избраниците на Миодрак Ешич. 4 в защита, от ляво Силва, в средата Гай Илиев, от дясно Забавник, 2 опорни халфове Якирович и Хидиоет. Една промяна в сравнение с предишния състав в Леверкузен. Христо Янев ще започне титуляр. Миодрак Ешич е преценил, че Янев му е необходим за този матч. Той е и напълно възстановен. Извадил от игра Дайсади Диом. Атаката на армейците в този матч ще води Велизар Димитров. Старши треньорът на Байер Леверкузен Руди Фьолер е заложил на следните 11. С номер 1 на вратата Ханс Йорк Бут. С номер 3 Роке Жуниор. 6 Симон Ролс. 7 Транкило Барнета. С номер 9 Димитър Бербатов. 12 Андрей Боронин. С номер 13 Пацоли де Оливейра Атирсон. 17 Клеменс Фриц. 25 Бен Шнайдер. 27 Гонзало Кастро. И с номер 28 капитана на германците Карстен Рамелов. Схемата, която ще играе Руди Фьолер, с трима в защита, това е неговото решение. Предишният старши тренер Клаус Аугенталер, който бе уволнен след първия матч срещу ЦСКА, разчиташе на четирима защитници. Сега Фьолер, малко по-офанзивна схема, с трима в защита: Роке Жуниор, Клемен Фриц
и капитана Карстен Рамелов, който обикновено действа като опорен халф, но многото контузени футболисти в състава на Леверкузен са принудили Фьолер да действа с трима в защита. Атаката на германците, както вече се досещате и видяхте преди малко, ще бъде водена от Димитър Берватов и Андрей Воронин, украинския национал. Виждам, че нашия репортер Антония Близнакова има събеседник при себе си. Той е един от футболистите, които няма да започнат мача за ЦСКА. Тони, ти си. Славко Матич е сега до мен. Славко, какво трябва да се промени в играта на ЦСКА от първия мач в Леверкузен, за да стигнете до успех днес? Първо да кажем да всички вярваме на този успех и да сме всички направили то, що сме направили, да стигнем до тук и да всички вярваме да можем Данас, макар с едним хиксом да влезем в групите, а мисля да трябва да играме също като Германия и успех е близо. Отборите, които играят за хикс, обаче често губят. Не се ли притесняваш от това? Не, ми не играме на хикс, ми играме на победа. А кажем, ако дойде хикс, пак сме в групе. По-лесно или по-трудно се играе пред тази публика, изпълнила стадиона, която ще очаква само единствено победа? Не знам како да кажем, погледайте така красива публика, пуния стадион, просто аз очекам момчета, се раздавају на максимума и мисля да ќе му да влезем у групе и ми, и фено, и всички кои обичаја черно-беле. Кое е най-силното оръжие на Бар Леверкузен и смяташе, че те ще играят по друг начин днес? Не знам, то е нихова работа, ми мислимо на себе си и мислимо да ако всички се раздавамо на максимум, ако послушамо то, што нам е тренер, старши тренер Ешич казал, да смо в грбе. Какво ви каза той? Какво ви каза? Он, не знам како да кажем, он верва повече от всички, аз мислим. Мисли да само играмо футбол и да резултат е ту, при нас, за нас. Той каза на германците, добре дошли в Ада, какво според теб имаше предвид? Яди тука! Благодаря на Антония Близнако. Още един път виждате на вашите екрани стартовия състав на Байер Леверкузен. Много известни личности има във VIP-ложите на стадион Българска армия. Тук е президентът, мажоритарният собственик на ЦСКА Васил Бошков. Разбира се и неговия колега на Байер Леверкузен Волфганг Холцхойзер. Тук е и почетният президент на Германския футболен съюз Егидиус Браун. Националният селекционер Христо Стоичков също го зърнах. Много менеджери, Лъчезар Танев, Емил Данчев и други техни колеги. Изключителна хореография е подготвила публиката на ЦСКА за този двубой и съм сигурен, че след броени минути ще може да я видите. Около 60 знамена с дълги дръжки, 25 факли и 3400 червени и жълти картони. След малко ще бъдат в ръцете на публиката. Всеки момент главният арбитър на този матч, норвежецът Есперн Бенсен, ще изведе стартовите състави на двата отбора. На норвежкия съдя Бенстен ще помагат неговите сънародници Ерик Райстат и Оле Херман Карлсен. Публиката изключително радушно, топло посреща, може би, смело мога да твърда, най-добрият състезател в състава на гостите. Всички знаете кой е той, Димитър Бербатов. Особен матч днешния за него. Настоящия му клуб срещу бившия му клуб. Но, както не веднъж е казвал Митко, той е професионалист, ще играе на 100%. Това е Руди Фьолер. Човека, който пое тима след напускането на Клаус Аугенталер, бързо го вдигна на крака. Успя да спечели две победи и Руди Фьолер в Бундеслигата след злополучния матч на аспирините с ЦСКА срещу Дуйсбург 3-1 и срещу Кьон в местното регионално дерби с 2-1. След това обаче аспирините загубиха срещу Вердер в събота с 1-2. Руди каза вчера, че ще ръководи отбора само в този и още един матч и всички очакват кой ще е неговия заместник. По-скоро заместник на Аугенталер, тъй като Руди Фьолер изпълняваше длъжността спортно-технически директор на Байер Леверкузен. Естествено, Руди има и голям опит като треньор. Всички знаете неговите успехи с националния отбор на Германия.
второ място на световното първенство през 2002 година в Япония и Корея. Днешният матч е особен за двама футболисти в двата отбора, които записват общо взето кръгла цифра. Берн Шнайдер, единственият национал германски, който бе повикан от Юрген Клинсман за мачовете с Китай и с Турция. Ще играе матч номер 240, а за Бабник матч номер 50, съответно с екипите на Леверкузен и ЦСКА. Ето ги и двата състава, предвождани от Еспен Берцен, главният арбитър на този двубой. И естествено хореографията, която ще видите всеки момент в Г-сектор. Червено и бяло е украсен Г-сектор. Екипите на ЦСКА, които обаче днес ще бъдат изцяло в черно. Същия екип, с който ЦСКА срази Ливерпул на Анфилд. Същия, с който наделя над Байер Леверкузен на Байер Арина преди две седмици. Хубаво време е днес в столицата, слънчево, топло. Стадиона вече е почти пълен, разбира се, колкото може да бъде такъв, тъй като има съответните буферни зони. Такава е тя в сектор Б, където пък вместо публика има едно огромно знаме на отбора на ЦСКА. Естествено, публиката трябва да бъде много внимателна в този матч, да внимава с димки с бомбички, тъй като отбора има последно предупреждение от УЕФА и при евентуална нова издънка следващия матч на стадион Българска армия може да се играе пред празни трибуни, а това хич не е приятно. Нарочно замълчах, за да усетите тази истинска футболна атмосфера на стадион Българска армия. Зърнахте преди малко и Миодрак Ешич, сръбски специалист на армейците, който демонстрира завидно самочувствие преди двубоя. А и аз мога да се съглася с него. ЦСКА няма от какво да се страхува днес. Всичко вече е готово. Всеки момент Бернстен ще даде началото на този футболен спектакъл. ЦСКА срещу Байер Леверкузен. Начало на този матч 29 септември. Стадион Българска армия. Матч-реванш от турнира за купата на УЕФА. Интересно и как ще подходят в първите минути и двата отбора. Ешич каза два дни преди матча, че отбора му няма да се брани и ще се опита да втълпи на играчите си да забравят резултата от първия матч. Яго Силва, Мурат Хидиоет в центъра. Добре започват нашите. Велизар Димитров. Двойно подаване. Отново Велизар Димитров. Това е Христо Янев. Единствената промяна в състава на ЦСКА е Христо Янев. Доколкото виждам от тези първи секунди на двубоя, Христо Янев е в средата на терена и ще действа като втори нападател зад Велизар Димитров. Двамата ще разменят своите места. Емил Гъргоров отново ще оперира по лявата зона, както беше в Леверкузен. Отдясно голмайстор от първия матч Йордан Тодоров.
Сериозни кадрови проблеми от началото на този сезон за отбора на Байер Леверкузен. Те продължават. Двама от футболистите на Руди Фьолер, които в момента са сада на Велизар Димитров, които в момента са на резервната скамейка и са едни от основните играчи на Спирините, Яцек Жиновек и Пол Фраер, получиха контузии в първите кръгове на Бундеслигата и пропуснаха около един месец. Те са възстановени в групата за мача се и може да се появят в игра, но Руди Фьолер не рискува с включването им в началото на двобоя. Още един футболист има проблеми с сливиците. Това е Ахмед Мадуни, алжирския национал, който играе в последния матч на тима. Сега Воронин се бори там, но няма шанс срещу най-високия в черен екип. 191 см Ибрахим Агай. Много неприятности ни създаде този украинец в първия двубой. Надявам се днес да не го стори. Гъргоров. Срещу него Барнета. Добър пас сега към Велизар Димитров. Няма засада. Срещу него Роки Жуниор. Паса към Янев. Ще стигне ли Янев до топката? Аут е решението на норвежки съдия. Да се върна за кадровите проблеми на Байер Леверкузен. Една основна фигура ще липса днес на тях. Това е бразилецът Жуан, централният бранител на германците, който изпусна най-чистото положение в Леверкузен. Барнета опита се да намери Бен Шнайдер, не сполучи. Сега Мурат Хидоет. Задържа Мурат. Якирович е сам в центъра. Получава топката. В дясно Йордан Тодоров е свободен. Избра друго решение Якирович. Сега най-вероятно ще комбинира в дясно. Не, отново през центъра с Йордан Тодоров. Янев. Центриране на Христо Янев. Добра игра там на Клемен Фриц. Зад него, колкото и да е нисичък, Емил Гъргоров винаги е опасен. Спокойно сега Валентин Илиев назад към Ибрахим Агай. Янев ще бъде нашия нападател днес. Обикновено Янев действа отляво, но сега той ще действа на върха на атаката. Зад него Велизар Димитров. Постепенна атака на германците. Грешка на Кастро. Дали ще се възползва от нея Мурат Хидоет? Успява Симон Роуз да я поправи. Кастро и Роуз са футболистите, на които Руди Фьолер много разчита последните 3-4 мача. И двамата са титуляри, като високия Симон Рол с футболиста с номер 6 се разписа в последните два мача на отбора. Симон Рол е играч, който дойде през това лято в Леверкузен от Алемания Ахен. Да видим сега тази атака на германците. Нищо няма да стане от нея, след като Тиаго Силва от нея на Шнайдер. Все пак Клемен Фриц. Очаквах съдята да вдигне флага на засада, но той не го направи. Валентин Илиев. Мурат Хидоет. Успокоява играта. В дясно е Радослав Забавник. Както вече ви споменах, Радослав играе днес за 50-ти път с екипа на ЦСКА. А пък това е най-ниският в състава на немците. 18 годишният, който същевременно е и най-млад. Кастро. Центриране на Фриц. Добре там, добре пласиран Радослав Забавник. Връща на Матич, който изчиства в предни позиции. Рамелов, капитана на германците, към Шнайдер. Грешка на Атирсон. Сгреши той и на Байер Арина при отбелязването на гола на Йордан Тодоров. Браво, много добра игра на Мурат Хидовец. Спря този пробив на Берн Шнайдер. Берн Шнайдер е единственият, който получи повиквателна за немския национален отбор. Той също има днес юбилей, както вече ви споменах. 240 матч с екипа на Леверкузен. Това е Кастро. Засада на Воронин. Повторението ясно показва, че Воронин беше около 2 метра зад защитата на ЦСКА.
Ролс. Трябва Янев и Велизар да пресират още в собствената половина играчите на Леверкузен и да ги принуждават да грешат. Веднага се сещам, това грешка направи Рамело в последния мач срещу Вердер. Това е нарушение. Нарушение срещу Велизар Димитров. Още един път видяхте Клемен Фриц и послужи с лявата ръка, за да спре пробива на перничанина. Около 28 метра, доста далече за директен обстрел. Силен удар обаче има Хидовет, този път обаче е неточно. Днешния матч също с резервния си син екип. Най-добро спиране на Бербатов. Симон Ролс поправи грешката. Сега Воронин отляво. Роки Жуниор и Янев успява световния шампион с Бразилия през 2002 да върне топката към Ханс Йорг Бут. Фриц. Кастро. Роки Жуниор. Германски отбор е тима, който разиграва повече топката в тези първи 8-9 минути. До този момент обаче няма някаква реална голова опасност пред нито една от двете врати. Тяго Силва. Далече съм от мисълта да мисля и съм сигурен, че ЦСКА няма да брани тази преднина от един гол, тъй като тя е доста крехка, за да бъде бранена. Опит да бъде намерен с дълъг пас. Воронин, грешка на забавник, това е много опасно. Добре, Максич там се хвърли, успя да скъси, да намали до доста ъгъла и вече за Воронин стана доста трудно да намери очертанията на вратата. Грешката обаче на забавник е факт. Малко притеснени ми изглеждат футболистите на ЦСКА в тези първи десетина минути. Разбира се, отговорността е голяма. Трудно се играе пред такава публика. Естествено, публиката дава и крила, но и... може доста да обремени психически играчите. Отново Байер Леверкузен в атака. Клемен Фриц от дясно. Отново Фриц... Ето за тази преса и говорих. Велизар Димитров. Ето сега трябва да бъде притесняван Карстен Рамелов. Той връща назад към Ханс Йорг Бут. Роке отляво. Търси с далечен пас Транкило Барнета, швейцарския национал. Транкило Барнета беше в швейцарската селекция на европейското първенство през миналата година. Сега опит да бъде намерен Гъргоров. Кастро обаче е по-бърз. Удар сега далеч на Велизар Димитров. Опитва се да се възползва от недоброто изчистване на Ханс Йорг Бут. Опитан е Бут, не може да бъде преодолян по този елементарен начин. Ханс Йорг Бут и той е един от най-важните играчи на германския отбор. Тук е мястото да ви кажа, че той е един от щатните изпълнители на ДУСПИ. Засада на Воронин. Гъргоров. Добре към Велизар Димитров. Има празно пространство пред него. Трябва да го използва. Добре преодолява Рамелов. И това е нарушение. Нарушение, което можеше да бъде гарнирано и с жълт картон. Тъй като Велизар влизаше сам в полето. Закачи с левия си крак Рамелов крака на Велизар Димитров. До този момент обаче Бенстен се ограничи с устна забележка за германския капитан. Положението обаче е доста добро за директен обстрел, особено за силния ляв крак на Христо Янев.
Много е силен Янев при тези статични положения. Удар на Янев този път в стената. Тиаго Силва. Стърнично хвърляне в полза на ЦСКА след играта с глава на Атерсон. Якирович. Има възможност. Тиаго Силва беше свободен в ляво. Не го видя Якирович. Сега Валентин Илиев. Йордан Тодоров. Велизар Димитров. Добре към Морятки. Много елегантно мароканеца, но след това не се разбра с Гаргоров. Барнета. Още една засада на Воронин. По неговите жестове виждам, че той не е съгласен с арбитъра. Това обаче едва ли има кой знае какво значение. Защото Оле Херман Карлсен, видяхте, че дигна флага. На няколко пъти Воронин се оказва зад защитата на ЦСКА. Трябва обаче много да внимават бранителите в черни екипи, тъй като Воронин е изключително бърз футболист с добър демараж. И при една евентуална грешка може да бъде изтърван. Тиаго Силва. Барбатов се опита да го събори, не успя. След това обаче това направи Клемен Фриц. И още едно нарушение, отново от дясно на вратата на Ханс Йорг Бут. Вика при себе си Бернстен, германския бранител, и му показва първия жълт картон в матча. Жълт картон за Клемен Фриц. Центриране на Янев. Ох, там как дебнеше и Брахим Ага и Радослав Забавник, но високият Симон Ролф се намеси добре. Ъглов удар за ЦСКА. Сега е необходима подкрепа от трибуните. Христо Янев ще изпълни ъгловия удар. Естествено в наказателното поле си Валентин Илиев и Ибрахим Агай. Нещо заучено към Йордан Тодоров. Удар на Йордан Тодоров и над градата. Ето го и първото положение за българите. Заучено положение след ъглов удар и добро изпълнение на Йордан Тодоров. Мал шанс, че не намери рамката. Иначе топката прелетя на около 30 см над напречната града. Още един път изпълнението на Йордан Тодоров. Това стана в 15-та минута. Можем да кажем, разбира се, че мачът е равностоен след една трета от изминаването на игровото време през първото полувреме. Атака отново за ЦСКА. Йордан Тодоров. Също него Атирсон. Много е опитен Атирсон. Включва се и в почти всяка атака на германския тим. Той е най-известното ново попълнение, което дойде на Байер Арина това лято. Атирсон бе закупен срещу 900 000 евро от Крузейро, бразилския тим. Сега много интересна атака. Тиаго Силва. Хубаво центриране на Тиаго. Там обаче нямаше никой в малкия пенал. Още един ъглов удар. Ето това е. Трябва да си повярваме днеска. Хубава атака на бразилеца. Неговият сънародник обаче Атирсон добре изчисти във ъглов удар, иначе Йордан Тодоров дебнеше там зад него. Центриране на Христо Янев. Успяват германците да се справят с ситуацията. Няма никой обаче в предни позиции. Топката е за Йордан Тодоров. Не може обаче да се върне, да играе с нея, защото върнали се Димитър Бербатов. Като антена успя да вземе поредната светкавица в наказателното поле на германците. Роки Жуниор. Трябва да използваме крилата. Определено с трима в защита схемата, с която играе Руди Фьолер, трябва да се използват по-добре крилата и особено лявото крило, където
ми се струва, че е по-слабата част на германския отбор, тъй като дясно и Роки Жуниор, и Атирсон са доста добре сработени. Това може би е една от причините да не видяхме до сега нито един пробив на Йордан Тодоров. Отново топка в ляво. Ще стигне ли Гергоров до нея? Да. Също него Клемен Фриц. Той има вече жълт картон. Този път обаче се намесва добре. Веднага изпълнен този тъч. Велизар Димитров, опитния Рамелов, обаче блокира центрирането на Велизар. Добри минути за българите са последните 2-3. Общо взето сме се настанили в половината на германския тим. Йордан Тодоров и Радослав Забавник се включва в тази атака. Велизар Димитров. Продължава напрежението пред Бут. Браво, Мурат. Не е особено добра игра, обаче на Велизар Димитров. Опита се да върне топката на мароканеца. След това нарушение е в полза на Байер Леверкузен. Сега възможност за бърза атака. Ще мине ли тази топка? Не. Роки Жуниор. Я пресече Кастро сега. Успокоява нещата към Клемен Фриц в дясно. По-надясно е Барнета. Получава. Транкило Барнета. Взе участие в всичките мачове на отбора в Бундеслигата. Въпреки, че повечето влиза към, като смяна още една засада. Тя е на Симон на Гонзало Кастро. Уважаеми зрители, едва ли имена като Транкило Барнета, като Гонзало Кастро, като Симон Ров са някакви величия в световния футбол. Това трябва да разберат и момчетата на Ешич. Този обаче футболист е далеч по-опасен. Казва се Андрей Воронин и за пореден път ни притеснява. Много опасно! Браво! Браво на Мурат Хидоет. Стигна първи до топката и след неговата намеса Глофудър. Дано няма нищо сложно при тази ситуация за Мурат Хидоет. Виждам обаче по реакцията на Тиаго Силва, който приканва по-бързо да влезе лекарския щаб, че ситуацията не е много розова. Видяхте още един път и повторението. Първи стигна Мурат до топката. Държи се за главата. Може би германският футболист го е ритнал. Естествено, нямаше никакъв умисъл в действията и на двамата. Ще му бъде оказана лекарска помощ на Мурат Хидоет, но съм сигурен, че се върне в игра. Атисон ще изпълни корнера. Всичко вече е готово. ЦСКА временно за човек по-малко на терена. Интересно решение. Топка назад към Барнета. Той ще центрира. Хубаво, че след като Роки Жуниор игра с глава, топката излезе в аут. Ето този футболист трябва да се притесняваме. Казва се Димитър Бербатов. Всички добре го познавате. Той оцели градата в първият двобой. Той игра сега с топката. За наша радост не сполучи. Кастро надясно Барнета. Барнета също е нов футболист в състава на Леверкузен и той дойде през това лято. Беше преотстъпен миналия сезон в Хановер 96, там където сега играе Чавдар Янков. Да видим сега. Много добра игра на Забавник. Блокира центрирането на Атриасон. Браво, Забавник. Добре се преволи след това. Йордан Тодоров. Велизар. Нацени малко беговите възможности. Велизар Димитров на Христо Янев. 21 минути от началото на този двубой. ЦСКА Байер Леверкузен 0-0. С по една интересна ситуация пред двете врати. Удара на Йордан Тодоров и преди малко играта с глава на Димитър Бербатов. И при двата случая топката беше извън очертанията на вратата. Сега обаче доста неприятно нарушение в близост до наказателното поле на германците. Нарушението бе срещу Атирсон.
Естествено, че най-низкият ще го изпълни Гонзало Кастро, футболист с номер 25. Тоест, това е Берншнайдер, простете. И отново заучено положение. Добре, че Роки Жуниор не спря добре топката, иначе можеше да ни огорчи. Възможно за контратак. Гергоров. Сменя фронта на атаката в дясно. Където е Христо Янев. Трябва Янев да комбинира с Йордан Тодоров. Точно това прави Янев. Йордан Тодоров. Е, не, няма да бъде преодолян по този наивен начин Роки Жуниор. Тъч полза на ЦСКА. Тяго го изпълнява. Топка за Якирович. Добре видя Гъргоров. Срещу него Фриц. Този Фриц ще има днес много работа, сигурен съм. Нов тъч този път от дясно. Ето го Миодрак Кешич, човека, който съм сигурен, че е надъхал своите момчета по най-добрия начин. Топката е напуснала пределите на игралното поле. Тъжа в полза на гостите. Роки Жуниор. Ляво, Атирсон. Симон Роуз. Нарушение на Симон Роуз. ЦСКА достигна до този етап в турнира за купата на УЕФА, след като отпадна в третия предварителен кръг на Шампионската лига. Грешка на Якирович. Сега много опасно, защото това е Барбатов. Решението е нарушение в полза на Байер Леверкузен. Това е решението на норвежки съдия Бенстен. Нарушението е на Тиаго Силва. Хубаво е, че няма жълт картон за Тиаго. Разстоянието обаче около 18 метра до вратата на Максич. А това хич не е добре за сръбския страж на ЦСКА. Ще бъде поставен на изпитание в тази ситуация. Да довърша мисълта си от преди една минута. ЦСКА играе в Шампионската лига. Успя във втория кръг да победи на два пъти Тирана с 2 на 0. Атирсон, удар, града! Продължава играта. Футболистите на ЦСКА искаха нарушение за игра с ръка на Воронин. Такова няма. Продължава атаката на Леверкузен. Клемен Фриц. Ох, как въздъхнахме всички след този удар на Атирсон, който видях как преодолява стената и се насочва застрашително към Максич. Имахме късмет, уважаеми зрители, при тази ситуация в 25-та минута след удара на ето този футболист. Отново Атирсон с топката. Браво на забавник. Напрежението обаче продължава. Берншнайдер. Ох, това е Барбатов. Много опасно. Браво на Максич. Браво на Максич. Има обаче високо вдигнат флаг на съдята от далечната страна на вашите екрани за засада. Оле Херман Карлсен е втория рефер. Още един път и повторението на прекия свободен удар на Атирсон и само Господ помогна на отбора на ЦСКА. Две педи по-надолу и резултатът щеше да бъде 0 на 1. Това обаче едва ли има някакво значение, защото той в момента е 0 на 0. Атирсон към Воронин. Срещу него Гай. И отново Воронин намира там пролука за Берншнайдер. Не успя добре Тиаго Силва да изчисти топката. Воронин. Авантаж, добър авантаж на Берцен, Ранелов. За Барнета той дали топката в тъч. Доста комплицирано подаване беше това за швейцареца. Ешич, естествено, е доста притеснен, доста нервен, почти на метър от тъч линията.
Тяго Силва към Емил Гаргоров. Капитана на ЦСКА му е доста трудно. Също двама по-високи футболисти от него. Губи топката. Атирсон сега напредва. Оставя за Воронин. Много е опасен този Воронин. Много е опасен и няма да миря се до края на матча. Ето виждате, доста по-нисък от Якирович, но успя да се пребори за тази висока топка Воронин. Украинския национал, който има 17 мача и 3 гола за Украина. А знаете там какви нападатели има. В отбора на Украина, който първи от европейските отбори. Успя да се класира за световното първенство. Няма засада. Двама футболисти в наказателно поле. Йордан Тодоров! Удар! Аут! Ех! Защо Йордан не подаде на Емил Гаргоров или на Велизар Тодоров, на Велизар Димитров? Не е доволен Велизар, разбира се. Можеше по много по-добър начин за нас да се развие тази атака. Ето тук беше момента, но не назад. И доста неудобно да хване движение Радослав Забавника ми успоредно на гол линията към Велизар или към Емил Гаргоров. Хубава атака за българите. Отново Данчо Трикол към Христо Янев. На няколко пъти ми направи впечатление, че Христо не е много добре кондиционно. Общо взето за такива топки, където е необходимо да се вложи малко повече бързина, не ги гони. Вярата обаче не трябва да ни напуска. Най-вече футболистите в черни екипи, които в момента защитават честта на ЦСКА и на България. Естествено, ребусът за решаване в днешния ден хич няма да бъде лек. ЦСКА никога в своята история не е отстранявала германски отбор. Мисля, че има всички предпоставки днес да го направи. Рамелов. Търси далечно подаване Бербатов. Браво на Тяго Силва. Тоест, това беше Ибрахим Агай, простете. Ибрахим Агай до този момент без грешка. Териториален превес на гостите последните няколко минути. Бербатов към Барнета. Барнета обаче не успява да украти коженото кълбо и то напуска пределите на игралното поле. Руди Фьолер, естествено, и той няма да бъде спокоен. Бербатов. Добре видя Транкило Барнета, но пък и Гай внимаваше там, покри швейцареца. Тъж в полза на Байер Леверкузен. Симон Роуз. Пребори с Гаргоров. Продължава атаката. Кастро. Добра игра на Забавник, но имаше и засада. Кара се Воронин. Този път не на съдята, а на Кастро, че се забави с подаването. Сега възможно за българите. Якирович има празно пространство пред него, трябва да го използва. Пас към Хидиоет. В ляво защо не се включва Гаргоров? Играят в центъра Якирович и ми сгреши накрая босненеца в опита да намери Йордан Тодоров. Все пак тъче за нас Велизар Димитров. Общо взето двубой на малките футболисти. Въздушен Емил Гаргоров и Транкило Барнета. Гаргоров е висок 165 см. Барнета малко по-висок от него. 176. Крайна сметка успяхме да спечелим ъгъл фудър. Христо Янев. 30 минути игра на стадион Българска армия. ЦСКА Байер Леверкузен 0-0. Върнали се. Димитър Бербатов играе добре с глава. Атаката на българите продължава обаче. Не и след този грешен пас на Янев. Хубаво е, че бързо си върнахме владението на топката. Не трябва да се правят такива грешки. Йордан Тодоров. Двама срещу него, няма и кой да комбинира, затова се спира и връща назад към Хидиоет.
Сега Янев. Безкомпромисен е Роки Жуниор. Не стига, че има доста застрашителен външен вид, ами е и безкомпромисен бранител. Топка за Емил Гъргоров. Взел е страха Гъргоров на Кастро. Общо взето всички подавания стигат до капитана на българите. Виждате в ляво на вашите екрани мажоритарен собственик на ЦСКА Васил Бошков и до него националния селекционер Христо Стоичков. Атака за аспирините. Засада на Бербатов. Не ги броя, но според мен е поне 7-8 засади вече за Леверкузен. И този път имаше. Сега Тиаго Силва се е включил при тази атака отляво. Центриране на Тиаго Силва, топката прехвърля и футболистите в сини, и тези в черни фланелки, излиза в тъч. Тъч в полза на Байер Леверкузен. Точно така трябва да се действа, както в случая Йордан Тодоров, да се пресира противника в неговата половина. Организираха се обаче германците. Колкото и да не блестят, те са германски отбор, доста организирани и няма да се предадат, това със сигурност е ясно. Велизар Димитров. Добре към Гъргоров. Добре Гъргоров. Има възможност да отшутира удар на Гъргоров. Рамелов. Самоотвержена игра на капитана на германците. Ето така пък трябва да се действа срещу Андрей Ворони, като в случая Валентин Илиев. Да не се чака топката да стига до украинец. Сега Тиаго Силва. Веднага трябва да се подаде към Гъргоров. Точно това прави бразилеца. Гъргоров. Карстен Рамелов. Има нарушение срещу германски капитан. Играта е спряна. Карстен Рамелов заедно с Берн Шнайдер, най-опитните и най-възрастните състава на германски отбор. На по 31 години са двамата. Сега Фриц отдясно. Фриц е защитник по принцип, но се включи и в атаките на своя тим. Днешният матч обаче работата му е предимно в дефанзивен план. Трябва много да внимаваме за 3-4 футболисти в сини фланелки. Единият е Атирсон, другият е Воронин. Сега обаче няма засада и това е много неприятно. Браво на Гъргоров. Върна се, за да спре този набег на Клемен Фриц. Нарушение този път на Роки Жуниор в центъра на терена срещу Христо Янев. Не е съгласен бразилеца, но аз съм съгласен с Еспен Бернсен. Помогна си с лявата ръка Роки Жуниор. Роки Жуниор, безспорно футболиста с най-големи успехи на терена. Той е световен шампион с Бразилия. Има спечелена шампионска лига през 2003 година с отбора на Милан. След това неговият път в различни отбори на Стария континент премина през Лиц, през Сиена и за да стигне миналата година на Байер Арина. Изглежда спокоен Васил Бошков. Поне това е видно от кадъра, който видяхте преди малко. минути игра на стадион Българска армия. ЦСКА Байер Леверкузен 0-0. Равностоен двубой с лек териториален превес на отбора на Байер Леверкузен. Гай. Добре към Гъргоров.
Барнета помага на Фриц и това принуждава нашия капитан да върне назад. Грешка след това на Тиаго Силва. Този Барнета три пъти сгреши при овладяването на топката до тъч линията. Сега обаче играе самопожертвователно, успява да пресече този пас. Шнайдер. Валентин Илиев изпреварва Воронин. Отново Шнайдер. За Кастро, назад за Фриц. Капитана Рамалов се е включил в тази атака. Хубавото обаче, че подаването му е много неточно. Хидиоет. Ще стигне ли топката до Велизар Димитров? Не, защото по-доброто пласиране на Рамелов му дава предимство. Ролс. Бербатов. Няма никой около него. Браво на Максич. След това удар на Атирсон. Аут. Спокойно. Спокойно, спокойно. Обаче Бербатов беше оставен в ляво непокрит. И добре, че Максич излезна много добре. Още един път и повторението. Видяхте как Максич излезе. С крак успя да избие топката. Германските футболисти играят на ръба на засадата и това беше една от ситуациите, които имаха известен шанс. Ето го Димитър Вербатов. Със сигурност съжалява, че не се разписа. 22 000 на трибуните, обаче са му простили този пропуск. Двама футболисти, които до скоро лекуваха травми, загряват до страничната линия. Двама футболисти на Байер Леверкузен. Това са Пол Фраер и Яцек Жиновек. Нарушение в полза на гостите. И Марко Бабиц се присъединява към тях. Със сигурност Руди Фьолер едва ли може да бъде доволен от изявите на неговите вътрешни халфове в лицето на Кастро и Ролс, но няма избор Руди при тази ситуация. Фриц. Опит да бъде намерен Бербатов. Добре, сега там влиза опитният Шнайдер. Той към Бербатов. На пътя на топката е Ибрахим Агай. Един от най-опитните в състава на ЦСКА, Ибрахим Агай. Добре, Велизар Димитров се свърза с Емил Гъргоров. Хубава атака на ЦСКА. Гъргоров задържа. Има възможност да шутира. Избра друго решение към Йордан Тодоров. Забави се малко тази атака, но все пак продължава. Рамелов игра добре с глава и тъджа в полза на армейците. Трябваше Гъргоров да потърси удар. Около 20 метра беше той. Тиаго Силва. След намесата на Кастро, ъглов удар в полза на ЦСКА. Цели отбор на Леверкузен е в наказателното си поле. Разбъркване! Воронин изчиства украинеца топката. Сега по най-добрия начин Тиаго Силва трябва да е вкара отново в половината на германците.
Можехме да спечелим тъч, но го загубихме. Тъч в полза на Байер Леверкузен. Трудно ще бъде, няма спор в това. Много трябва да внимаваме за и за Бербатов, и за Воронин. Играят на ръба на засадите. Ето сега украинец е сам в ляво. Дано забавник да го вижда. Или ако не го вижда, да знае, че е зад гърба му. Точно това направи Рамелов, потърси украинеца. Дали нямаше ръка сега? В опита си да спре тази висока топка. Ето това е нарушение за жълт картон. Трябва да го привика, разбира се. Задържава стил световното първенство по борба в Будапеща, което се провежда в момента. Андрей Воронин, Йордан Тодоров. И естествено, че ще получи жълт картон футболист. В черния екип лежи на тревата. Най-вероятно играта ще бъде спряна. Да, влиза лекарския щаб. Дано да няма нищо сериозно. Това е Валентин Илиев. Всички знаете, за че той играе на инжекции. Много ценен е валю за отбора на ЦСКА. Всички помните неговия гол на Анфилд. Всички помните великолепните му изяви на английска и на германска земя. И затова той е необходим и днес. Дано да няма нищо сериозно. Времено, ЦСКА с човек по-малко, а Якирович взема мястото на Валентин Илиев в централната защита на армейците. Тяго Силва. Голямо надлъгване ще пада днес. Тяго Силва отново. Топка за Гъргоров. Той е пресиран от Барнета. Все пак успя да стигне до кожаното кълбо, връща към бразилеца. Велизар Димитров сега с топката. Велизар е с гръб към вратата на Ханс Йорг Бут. Това не е добре за нас, но намери начин да подаде на Мил Гъргоров. Още едно нарушение в наша полза. Нарушението е на Транкило Барнета. Валю Илиев е готов, ще влезе в игра. Това е добре. Естествено, трябва да чака, да изчака Бернстен да го прикани да влезе, защото в противен случай може да получи жълт картон. Видя го норвежеца, няма, всичко е спокойно. Последна минута на първото полувреме. Мурат Хидоет. Трябва да подаде по-бързо към забавник. Точно това прави. Много му е трудно днес на Йордан Тодоров. Също така футболист като Атирсон и като Роки Жуниор, който му помага. Прави чест обаче на пловдивчанина, че играе с самочувствие. Само един път трябваше да потърси по-друго решение. Когато се отзова почти очи в очи в сбуд, трябваше да потърси взаимодействие тогава, а не да подава на забавник. Трябваше да подаде на Янев или на Гъргоров. Може би последна атака за първото полувреме. Христо Янев ще центрира тази топка. Валю Илиев се е включил. Той се опита да играе сега с топката. Тя попада в Ибрахим Агай. Защо Ибрахима трябваше да я вади от наказателното поле? Една минута добавено време на първото полувреме. Простете, минутите са три. Доста беше спряна играта, но пък какво толкова за 3 минути за първата част? Кастро. Добро изчистване. Топката обаче попада в Ролс. Тъжи в полза на Леверкузен. Откъде пък го измисли 3 минути добавено време този съдия? За първи път не съм виждал от много време 3 минути да бъде добавеното време на първото полувреме. Кастро. Топка за Воронин. Не, няма да стигне Транкило Барнета, защото там го чака Ибрахим Ага и го пресреща. Аут! Добре, Гъргоров към Велизар Димитров.
Успя Кастро да му отнеме. Нарушение в полза на български тим. Има време да кажем последната си дума за първото полувреме. Минута и половина до края на продължението. Няма обаче никой в предни позиции, само Янев, затова Мурат Хидоет се бави и затова ще потърси къс пас. Не, потърси пас към Янев. Нарушение на Янев срещу Роки Жуниор. Бут вкарва топката в игра. Бербатов и Валю Илиев в борба за високата топка с помощта на норвежкия съдия. Продължава тази атака на германците. Нямаше засада. Изтръпнах за момент. Бърнета стига до топката, въпреки че тя леко му избяга. Връща назад към Роуз. И Бербатов вдига ръка там някъде пред пеналта. Добре. Браво на Радослав Забавник. Къгло фудър. Е, ще има напрежение в края на първото полувреме. То се е видяло. Десет секунди до края на тези 3 минути. Ако не побърза Симон Гонзало Кастро, може и Бенсен да даде край. Атерсон. Пространно центриране на бразилеца. Успяваме да се справим. Край на първата част. Край на първата част. ЦСКА Байер Леверкузен 0 на 0. Много спорен двубой. Равностоен с предимство, разбира се, териториално на немския тим. Немския тим трябва да догонва в резултата. Един хубав удар на Атерсон, най-опасното положение в тези първи 45 минути. То беше за германците. Удар на Атерсон от фал. За наша радост топката срещна на пречната града. Иначе бяхме свидетели на две добри български атаки с участието на Йордан Тодоров. При първия случай удара на пловдивчанина, който виждате в момента да разговаря с своя капитан, мина над градата. При втория Данчо потърси по-неправилното решение на ситуация да комбинира с Забавник вместо с други двама свои съотборници. Уважаеми зрители, добре дошли отново на стадион Българска армия за второто полувреме на двубоя от турнира за купата на УЕФА между отборите на ЦСКА и Байер Леверкузен. Червените са на 45 минути от Европа. За да са там обаче трябва да изиграят стойностно и второто полувреме. Една смяна на почивката, тя е в състава на гостите, на мястото на Гонзало Кастро, най-младия на терена, 18-годишен испанец. В игра поляка Яцек Гжиновек, споменах ви за него през първата част, че той лекува травма. Гжиновек влезна в последните 10 минути в двубоя срещу Вердер и ще изиграе днес второто полувреме на стадион Българска армия. Може би мнозин от вас много добре знаят кой е Яцек Гжиновек. Той е полски национал. Има общо 48 мача и 10 гола с екипа на Байер Леверкузен. Засада на Бербатов. Говоря за Яцек Гжиновек, може би мнозина да се спомнят как той огорчи Реал Мадрид преди 2 години. Ето е засадата на Бербатов, веднага маркирана от Ерик Райстат. Едно първо полувреме гледахме, което имаше по няколко интересни ситуации пред двете врати, най-интересното от които прекия свободен удар на Атерсон срещна градата. Един път пък Бербатов се оказа очи в очи срещу Максич, но не успя да го преодолее. И две хубави български атаки с участието на Йордан Тодоров. Смяната, която предприе Руди Фьолер, е очаквана. Гонзало Кастро почти гледаше матч отблизо през първата част. Естествено, Фьолер разчита Кжиновек, който сега е с топката и е фаулиран, да внесе съответната мъдрост в действията на германците в средата на терена. Там е мястото на Чиновек. Той сега е с топката. Добре намира Атерсон в ляво.
Трябва да се намеси там вратаря на ЦСКА. Топката обаче прескача върх летещия Симон Роуз. Много настървено започва от германците. Жиновек. Удар на Атирсон. Той има много силен удар. Показа го и в Леверкузен. Внимаваше обаче Максич. Повече от 22 000 по трибуните подкрепят наистина своите любимци. Това трябва да бъде по всяко време. Атака на Бърнет от дясно. Гъргоров в опита си да стигне до топката си, послужи с ръка. Пряк свободен удар за Байер Леверкузен. Ще го изпълни юбиляра в днешния матч. Берн Шнайдер. Браво на Мурат Хидоет. Изпревари Димитър Бербатов. Ъглов удар за Леверкузен. Ъглов удар, при който ще се включи Карстен Раналов. Ето го Яцек Жиновек. 10-ти матч за Байер Леверкузен в Европа. Играе днес поляка. Топка назад за Атирсон. Той центрира. Топката попада във Воронин. Той е назад. Жиновек. Нищо не се получи. В този момент Миодрак Ешич не прибяга до смени. Разбира се, че ще станем свидетели на такива. Ролс печели тази първа топка. Сега няма засада на Воронин. Топката му избяга малко. Ще го пресрещне Ибрахим Агай. Воронин центрира. Много неприятно. Браво на Забавник. Успя да изчисти топката. Добре, че нямаше там футболист в сине фланелка. Янев. Бутнат е от Рамелов. Христо Янев. През първото по време Янев определено изпитваше трудности срещу високите централни бранители на немския тим. И Роки Жуниор, и Рамелов бяха безкомпромисни срещу него. Тук е въпросът доколко Янев кондиционно е готов да изиграе цял матч. Забавник сега. Велизар Димитров, пред него няма никой. Решава да играе с Забавник. Ще стигне ли Словака до топката? Не. Не се разбраха Йордан Тодоров и Забавник. И това е причината сега Бербатов да ни тормози. Удар на Бербатов. Пресечен от Ибрахим Агай. Добре, сенегалеца. Видя Велизар Димитров и той се устремява в атака. Двама на един. Янев и Гай. Какво ще направи Гай? Ах, каква хубава атака. Можехме да я довършим по по-добър начин. Гай обаче не си повярва, че може да нанесе решителния удар. Велизар Димитров. Топка в ръцете на Ханс Йорг Бут. Воронин пропуска за Кшиновек. Също него и Акирович. Късмет в ситуацията, че Кшиновек се подхлъзна. Йордан Тодоров се устремява напред. Също него Атирсон. Сам е Йордан Тодоров и сам решава да играе. Шнайдер. Топка за Воронин, който вече си заплю дясната зона на немската атака и там си играе. Бербатов сам напред в центъра. Акшиновек в момента е в ляво. Центриране за Бербатов. Успява да овладее. Удар на Бербатов. Браво на Максич. Още един път въздъхваме след тази добра атака на отбора на Байер Леверкузен, дошла в 52-та минута. Голям нападател е Димитър Бербатов. Не случайно фактите говорят точно това. Виждате по
колко добър начин успя да овладее тази доста сложна топка и намери начин да отправи и удар. Хубавото е, обаче, че сръбски страшен ЦСКА успя да излезне добре и да скъси ъгъла. Ето го Димитър Бербатов. Той има най-много отбелязани голове за Байер Леверкузен от всички футболисти на терена. 72 пъти Митко горчава противниковите вратари, когато е носил с екипа на Байер Леверкузен. Има и 5 отбелязани голове в евротурнирите. Воронин, освен че е добър нападател, е джентълмен, връща топката. Ето това е атмосферата на стадион Българска армия, нарочно за Мълчак, за да я усетите и вие във вашите домове. Добра игра на Тиаго Силва. Фриц спечели първият двубой с Емил Гаргоров от началото на матча. Тъжа в полза на българите. Тиаго Силва. Браво на Гаргоров. Към Велизар Димитров. Това е нарушение. Това е нарушение в полза на ЦСКА на линията на наказателното поле. Нарушението беше на Карстен Рамелов. Ето го и него. Абсолютен фаул, няма какво Карстен да си държи за главата. Направи една крачка в страни, за да спре пътя на Велизар. Ето. Доста артистична ситуация. Положението е много добре за десен крак. Ето така трябва да бъде публиката до края на матча. Аз ще говоря по-малко, уважаеми зрители, ако публиката не спира да подкрепа по този начин отбора на ЦСКА. Да видим обаче са този преслабон удар. Янев, центриране! Разбъркване, там Рол се изчиства. Йордан Тодоров изсипва топката, но там няма нито един футболист в черен екип, с изключение на Янев, и едва ли той ще може да стигне до тази топка, след като на пътя и се изпречва Карстен Рамелов, възможно сега за атака на Леверкузен. 10 минути от началото на второто полувреме. ЦСКА Байер Леверкузен 0-0. Браво на Ибрахим Агай. Авантаж. Това пусна съдята. Чиновек претендираше, че има нарушение срещу него. А жестовете на Милдрак Ешич с дясната ръка сочат вратата на Ханс-Йорг Бут. Е, не. Ще изстрадаме днеска този матч, уважаеми зрители. Тъж полза на ЦСКА. Ешич продължава да подкане отбора да изнесе играта в по-предни позиции. Няма място за отстъпление. Вълка не е чак толкова черен. Видяхме го в няколко ситуации през първото по време, защо да не го видим през второто. Този път нарушение е в атака на Янев. Ханс-Йорг Бут.
С далечен пас, много неточен, търси Танкил Барнета. Сега Гергоров. Добре. Браво на Гергоров, Клемен Фриц го посреща там и при следващия фал трябва да бъде изгонен. Клемен Фриц има жълт картон от първото полувреме. Няма фал обаче. Това е решението на Еспен Бернстен. Има тъч в полза на ЦСКА. Тяго. Ах, не стигна терена на Велизар Димитров. Нарушение на Ибрахим Агай срещу Андре Ворони. Янев. Все си мисля, че силното място на Янев не е на върха на атаката на ЦСКА. Забавник. Опит да бъде намерен Мурат Хидоет. Мурат е биткаджия, няма да се предаде там. Независимо, че също него е Рокки Жуниор, притесни го. И ето, че принуди Бут да изчисти в предни позиции. Успяват обаче от германците да се организират. Бербатов. А, защо тъче сега е за Леверкузен, като всички очакваха той да бъде за ЦСКА. Не така мислеше и Бернстен. Рокки Жуниор. Атака на Атирсон. Кжиновек. Нарушение срещу Кжиновек на Радослав Забавник. Футболистите на ЦСКА се нуждават от подкрепата на своята публика и я получават безрезервно. Центриране на Атирсон. Удар с глава на Ролс Аут. Ешич подкамва своите. Високия Симон Роуз. Не намери добре топката преди секунди. Максич карава топката в игра. Роуз се печели. След това обаче Бенък прага да сгреши. Сега възможност за атака на ЦСКА. Йордан Тодоров. Центриране. Фриц. Транкил Барнета. Транкил Барнета се устремява през центъра. Греши обаче с паса към Кжиновек. Веднага действата в половината на Леверкузен. Йордан Тодоров. Назад към Велизар Димитров. Няма го централния нападател на ЦСКА. Ето го, това е Янев, разбира се, но мястото му далеч не е около централната линия на терена. Мисля, че Ешич много добре го знае това и може да предприеме някаква рукада в нападението. Вариантите са Сакалиев или Гийом Дазади. Сега Янев ще стигне ли до топката? Не, първия Рамелов. Споменах ви за Карстен Рамелов и за неговото слабо представяне в двубоя срещу Вердер. Той обаче е много опитен, а рутината му помага в днешния матч. За кой беше тази топка? За който и да е било, тя е в притежание на Леверкузен. Доста двуостра стана играта. Търсят се веднага далечните подавания от половината на противника към съответно другата половина. Фриц. Ето го поредното дълго подаване. Забавник ще стигне първи до топката и ще изчисти в предни позиции. Много силната лява зона на германците си казва думата и Атирсон и Кжиновек. Сега Бернштайнер, германския национал. Опит за двойно подаване с Бербатов не сполучи. Велизар Димитров. Ще успее ли Мурат? Не. Тъч в полза на Леверкузен. 62-а минута от началото на добоя. ЦСКА Байер Леверкузен 0-0. Германците са по-активни. Те търсят гол, от когото имат нужда. Браво на Мурат Хидоет. Възможно сега за бърза атака на ЦСКА. Янев. Няма обаче никой напред. Той решава да играе сам. Трима срещу Янев. В средата е Велизар Димитров. Дясно Йордан Тодоров. Ще получи Йордан Тодоров топката. И ще я центрира Янев.
Велизар Димитров, града! Града! Ех, ако имахме малко шанс при тази ситуация, решавахме всичко. Ех, Велизар Димитров се кръсти. Спомням се един негов пропуск от бялата точка срещу Стяла миналата година. Нямаше късмет това момче и тука. А той го заслужава след тази тежка контузия, от която успя да се възстанови и да бъде пак също и Велизар Димитров. Засада. Засада на Димитър Вербатов. Аз ще мълча, уважаеми зрители. Нарушение на Янев. Янев през тълното по време показва зъби, на няколко пъти се бори като равен с равен да се далеч по-високи и мощен Рамелов. Втора смяна подготвя Руди Фьолер. Естествено, тя не е изненада за никого. Пол Фраер ще влезе в игра. Това ще стане обаче, когато играта бъде спряна. Жиновек, няма засада. Неприятно. Браво! Браво на Валю Илиев! Изчисти топката пред погледа на Барето. Якирович трябва да види Гъргоров. Ето сега го видя Валю Илиев. Напредва Янев. Велизар сам трябваше да му се подаде. Ето отново между Гъргоров и между Велизар Димитров беше паса на Янев. Добре ли минути за българския тим? Сега обаче трябва да внимаваме. Воронин. Вляво е Яцек Жиновек. Воронин задържа. Воронин задържа. Браво на Гай! Хвърля се в краката, играе много чисто Ибрахим Агай. Това не е от вчера. Може би никой не забелязва колко изчистена е станала играта на Ибрахим Агай. Сега дали ще стигне Максич до топката? Браво! Браво на Максич! И нарушение на Тракило Барнета. Груба игра на швейцареца. Трябваше да бъде санкциониран. Сигурен съм, че той е един от потенциалните футболисти на Леверкузен, които ще напуснат играта след секунда. Ето го. Видяхте се как закачи с крака главата на Максич. Транкило Барнета. Точно той е. Точно той е футболистът, който бе сменен в 65-та минута от Пол Фраер. Пол Фраер, германски национал, който направи своя дебют за Бундестима на 21 август на един стадион малко по на запад от този, на стадион Георгия Спарухов. Тогава България игра с Германия 2 на 2 след световното първенство през 2002 година. Пол Фраер тогава дебютира за Бундестима. Един от основните футболисти на Леверкузен ще се опита да помага. Пропусна повече от месец поради контузия. Сега Гъргоров. Гъргоров задържа. И ще реши да играе сам. Бори се Гъргоров, също Фриц и Фраер. Успя Фриц обаче да го надлъжа и да спечели тъч. Спечели 2-3 метра от мястото, където трябваше да бъде изпълнен този тъч. А това е нарушение срещу Христо Янев. минути игра на стадион Българска армия. ЦСКА Байер Леверкузен 0 на 0. ЦСКА играе като равен с равен с немския тим. Центриране! Гол! Гол за ЦСКА! Гол! Отбора на ЦСКА побежда! Мурат Кудюет! Стадион Българска армия на крака! ЦСКА е близо до своята мечта, уважаеми зрители! 1 на 0 за ЦСКА! Армията реве 1 на 0 за ЦСКА. Ето това е големият дух. Ето това е, когато си вярваш и имаш сили да го направиш.
ЦСКА побежда с 1-0 срещу Байер Леверкузен. Момчетата на Миодра Кешич дочакаха своя момент, за да нанесат решителния удар. Мурат Хидоет, мароканският футболист, който дойде през това лято на българска армия, мисля, че в момента е благодарен на Господ или по-скоро на Аллах, че е тука. ЦСКА повежда срещу Байер Леверкузен. До края на матча 23 минути армейците водят, имат 2 гола аванс в общия резултат. Сега вече ще дишаме малко по-спокойно. Трябва да се успокоят българските футболисти, да не се поддават на емоциите. Много е важно в този момент. Трябва да се успокои публиката. Изключително ги разбирам. Една от най-темпераментните публики на Балканския полуостров. Но тези ракети, които в момента са на терена, няма да ни донесат нищо хубаво. Споменах ви вече, че ЦСКА е с последно предупреждение от УЕФА. А с оглед така бленуваните групи, ще ни е много нужно тази подкрепа и за напред. Няма сигнал за спиране на играта. Шнайдер. Фриц. Сега със сигурност немският тим ще бъде нервен, ще бърза. На ход е публиката на ЦСКА. Жировек. Браво на Ибрахим Агай. Сега нямаше ли засада, питам аз първия съдя тук на линията. Той не ми даде отговор, по-скоро даде ми го, като не вдигна флага. Фриц. Дясно е Пол Фраер. Той ще получи сега топката. Също него Тяго Силва. Браво на Тяго. Сега е много важно. Много важно е да задържим играта. 10-15 минути без сътресения и напечени моменти. Да не говоря за нещо по-сериозно. Тя го силаме на тръбата. Минути за отдих, разбира се. Ето го Роди Фьолер. Дори специалист като него не може да излъжи Миодра Кешич. Тактиката на сръбския специалист до този момент беше успешна. ЦСКА не се затвори. ЦСКА игра като равен с равен. И продължава да играе така на стадион Българска армия. Дочака своя миг 67-та минута при едно статично положение, когато Мурат Хидоет вкара топката в мрежата на Ханс Йорг Бут. Това беше втори гол на Мурат Хидоет с екипа на ЦСКА в 12-тия му матч. И първи гол в европейските турнири. Роки Жуниор. Атирсон. ЦСКА докосва своята мечта. Този гол със сигурност ще вдъхна още по-голяма увереност в футболистите на ЦСКА. Те в момента се нуждаят от едно единствено нещо. Да издържат физически в оставащите до края 20 минути. Със сигурност няма да има продължение. Това го казвам не за друго, а за да са спокойни всички привърженици на българския футбол, че матча няма да се проточи на българска армия. И българският триумф, се надявам и искрено вярвам, че ще бъде продължение на стадион Георги Аспарухов. Сега обаче оставаме тук и продължаваме с матча ЦСКА Леверкузен. Боронин. Фриц. Шнайдер. Пол Фраер. Браво на Тяго Силва. Не позволи на Фраер да го преодолее. Ето сега възможност за контратака. Двама на двама. Христо Янев, Велизар Димитров. Също тя Храмелов и Роки Жуниор. Задържа Янев. Сега трябва да подаде. Не, забави се малко. Паса трябваше да бъде напред. Велизар Димитров. Задържа. И нарушение. Браво на Велизар. Много добре изигра тази ситуация. И може Роки Жуниор да си репликира там към съдята. И ще види само жълт картон за тези негови действия. Съдята обаче Еспен Бернстен е милостивив. А на всичкото отгоре пък Роки Жуниор нямаше нищо общо с ситуацията и
Въпреки това претендираш. Няма как да е спокоен световният шампион с Бразилия. След като отборът му губи, притеснени са всички футболисти в сини фланелки. Сега още един пряк свободен удар. Отново Христо Янев, центриране. Този път нещо като директен обстрел или по-скоро недостижима топка за Ибрахим Агай. Фриц. Много трябва да внимаваме. 18 минути до края. На всяка цена трябва да удържиме финалния штурм на Леверкузен. Безспорно германският тим е по-добре подготвен физически. Няма какво да се лъжим. Това го видяхме преди две седмици. Атирсон. Паса е за Шнайдер. Ще стигне ли Шнайдер? Да. Кжиновек. Центриране на Кжиновек. Там трябва да скочи Тиаго. Браво, Тиаго Силва. Локомотив Пловдив и Болтън завършват първото по време при резултат 0-0. Това е добре. Надявам се там черно-белите да нанесат своя удар през второто, както армейците го нанесаха тук. Атирсон. Максич трябва да скочи. Браво на Максич. Веднага нито никакви помисли за бавене на играта. Веднага изтегляне на топката в предни позиции. Велизар Димитров към Емил Гъргоров. Засада. Засада вдигна съдията от далечната страна на вашите екрани. Оле Херман Карлсен. Мурат Хидоет се беше устремил. Дано да видя повторението на тази ситуация. Въпреки, че играта продължава. Сигурно ще ни го покажат колегите, когато бъде спряна играта. Сега Воронин иска нещо от Велизар Димитров. И след това Клемен Фриц го бута. Клемен Фриц го бута, играта продължава, съдята не вижда. Ох! Ох, майко мила! Какво щеше да стане, ако Пол Фраер беше вкарал гол при тази ситуация? Просто не ми се мисли. Велизар Димитров се сбута с Воронин, който нещо му отговори. Ето виждате как Фриц го избута на земята. Преди това имаше закачка с Воронин. А тук Пол Фраер, за наша радост, бие над вратата. В 75-та минута. Последна смяна извършва Руди Фьолер. В игра Марко Бабич. Той заменя Симон Роуз. Познавате добре Марко Бабич. Той е хърватски национал. Познавате го добре, защото ни огорчи през лятото, когато отбеляза първия си гол за хърватския национален отбор на стадион Васил Левски срещу България. Надяваме се да не го стори отново. Опитен футболист е Марко Бабич. Той също е футболист от халфовата линия. Руди Фьолер изигра всичките си козове в днешния матч. Отборът му обаче губи с 0-1 от ЦСКА. Атирсон. Мери терена настрани. Има отнеха топката. Хидиоет. Там някъде Йордан Тодоров дига ръка, не го вижда Мурат. А иначе беше интересно да му подаде. Ох, това е нарушение. Съдята дава авантаж. Трябва да се пазим от такива остри влизания. В първия матч Ибрахим Агай и Йордан Юруков получиха жълти картони. До този момент нито един от футболистите на ЦСКА не е санкциониран жълто. Фриц. Воронин. Удар на Воронин, блокиран от Валентин Илиев. Не трябва да приемем обаче играта в нашата половина и да се браним в глуха защита. Немците играят два банк, няма какво да губят. Нямаше ли засада сега на Митко Бербатов? И да има какво от това... Воронин се опита да излъже Валентин Илиев по твърде елементарен начин, но му избяга и топката и тя възстана пляшка за Максич. 14 минути до края на редовното време. ЦСКА води срещу Байер Леверкузен. Сега ще бъде показан жълт картон на Мурат Хидоет. Тъмън си помислих, че го е забравил Бернстен. Но той не го забрави. Доста остро Мурат влезе някъде до тъч линията там на Фриц. Съдята даде авантаж и след това му показа жълт картон.
Атака на германците. Яцек Жиновек. Браво на Валю Илиев. Браво на Валю Илиев. До този момент без грешка е нашата отбрана, най-вече централните бранители. Нова постепенна атака на Леверкузен. Бершнайдер. Удар отдалеч. Спокойно. Първа смяна подготвя Милдра Кешич. Време е за смени. Време е за свежа подкрепа от скамейката. Йордан Юруков ще влезе в игра. На мястото на Йордан Тодоров. Ето е смяната. Йордан Юруков влиза в игра на мястото на Дачо Тодоров и той имаше нелеката задача днес да играе срещу футболист, струваш 1 милион евро като Атерсон. Участва в две много хубави атаки Данчо Тодоров, но нямаше шанс днес. Въпреки това заслужава аплодисментите на публиката. Йордан Тодоров излиза на негово място. Юруков. Ъглов удар. Отчаян штурм на немския тим. Атерсон ще изпълни корнера. Дали няма да има нещо заучено, както преди... Да, точно това е късно изпълнение към Фриц. Центриране на Фриц. Браво на Гай. Внимание. Удар. Аут. Спокойно. Аут на Бершнайдер. Максичко е ратопката в игра. Яне спечели високата топка срещу Роки Жинове, но нямаше никой там. Кирович е там, но чудно какво прави. Добре обаче, армейците успяха да вземат тази топка и възможност за атака. След излизането на Йордан Тодоров, Емил Гъргоров премина отдясно, а Йордан Юруков взе мястото на капитана на ЦСКА в лявата зона. Шнайдер. Топка за Вървато в центъра. Бърбатов към Клемен Фриц. Отново Бърбатов. Закъснява съдята да вдигнат флага. Паса беше за Бабич. Той обаче... Ето това е нарушение. Няма фал! Няма фал! На Роки Жуниор срещу Велизар Димитров. И добре, хубаво. Нямаше нарушение. Така прецени Берстен. Аз не съм на това мнение, но затова не съм съдя. Единственото хубаво от тази ситуация, че ще има кратка почивка и глътка въздух за момчетата в черни екипи, които са на края на силите си. Още един път гола. Още един път гола на Мурат Хидиоет. С какво го вкара Мурат не видях точно, но важното е, че го вкара. А Велизар не мога да се свести, господин съдя, защото нямаше фал. Стигне Бербатов до топката. Силва към Юруков. Няма страшно, Данчо. Трябва да играеш на... Както знаеш. Добре. Този път не сполучи срещу Клемен Фриц. 8 минути до края на редовното време. Велизар маха да го види съдята да влезе в игра, но той не го вижда. Ох, този нисичък Бадем. Не успя да вземе тази висока топка. Удар на Шнайдер.
Засада на Бербатов. Засада на Бербатов. Спокойно, спокойно. ЦСКА, уважаеми зрители, е близо до своят триумф. 8 минути делят армейците от участието в груповата фаза в турнира за купата на УЕФА. Браво на Велизар Димитров! Откъде намери тази сила? Ето това е фал! Ето това е фал на Шнайдер! Господи, дай сили на момчетата в черни фланелки да издържат до края. Защото го заслужават. Защото показаха, че го заслужават и на Анфилд, и на Байер Арина показват, че го заслужават и днес. Оу! Джиновек. Джиновек продължава да владее. Пас към Ворони. Много опасно. Браво! Браво там на Йордан Юруков. Удар след това. Отново пресечена топка. Внимание! Забавник. Успява да изчисти под носа на Бабич. Още малко и ще тушираме съперник. Немеца обаче е жив, докато главата му не е на 3 метра от тялото. Разбира се, това, което казах последното, е пределно емоционално, но не е моя реплика. Не искам да обида никой. Ние обаче сме българи, трябва да бъдем горди в този 29 септември. Да бъдем горди, защото този бедничек, този наш клубен футбол може да се мери с такива колоси, които преди 3 години играха Шампионска лига финал. Ето го Стойко Сакалиев. И той ще влезе, и той ще вкуси от голямата игра. Браво! Видя Бернстен, нарушение на Валентин Илиев. И Стойко ще вкуси от вкуса на големия матч. Аз лично очаквах той да се появи по-рано на терена, но Ешиш си знае работата. И това говори, за това говори и резултат. 5 минути, малко повече от 5 минути до края на редовното време. ЦСКА води срещу Байер Леверкузен с 1 на 0. Ето е смяната. Велизар Димитров. Само трябва да бъде аплодиран Велизар. Нямаше късмет да се разпише в началото на второто полувреме, когато оцели градата. Но вложи всичко и последната си сила, която му беше останала. Видяхте преди малко как се пребори за една топка. Браво, Вили! Отстъпва своето място на Стойко Сакалиев. Ха, добре. Този път добре. Атирсон си помогна с ръка. Христо Янев. Неговата трудна задача в този мач да се бори като лъв с тези централни бранители, с тези неприятни момчета Рамелов и Роки Жуниор. Добре, Гайка Мироков. Центрирана на Юроков. Топката преминава на другия фронт на атаката към Гергоров. Центрирана! Сакалиев! Ей, какво стана при тази ситуация? Стойко беше! Игра добре с глава. Бут обаче спасява отбора от пълен крах. Браво, Стойко! Забавник. Браво, Стойко, успява да се пребориш за тази топка, след това няма нарушение. Атирсон. Върна Пол Фраер 10 метра, но все пак топката оставя притежание на германците. Фриц. 4 минути, 3,5 минути до края. Бербатов. Топка за Фриц. Срещу него обаче Ибрахим Агай. А когато срещу тебе Ибрахим Агай, просто забрави. Фриц. По Шнайдер, Фриц. Центриране на Фриц, внимание. Бабич с глава, аут.
Максич кара топката в игра. И Стойко Сакелев печели първа топка. Сцената на нарушение. Срещу Марко Бабич. Браво, Стойко. Благодарение на тебе отнехме тази топка. Възможност за контратака. Йордан Юруков. Не, това е Стойко Сакелев. Простете. Топка за Ялев! Ялев! Ах, Ялев, ах! Като че ли не си повярва Христо на тази грешка. Ех, колко хубаво щеше да бъде да стане 2 на 0. Ето, ето е грешката на Рамелов, която се повтаря от мача срещу Вердер. Целият мач ги крепеше на гърба си Рамелов и накрая сгреши. Какъв пропуск на Христо Янев. Нищо, играта продължава по фраер. Браво на Тяго Силва. Минута и половина до края. На редовното време. Стойко Сакелев. Рамелов. Този пас и Бен Джонсън да е, няма да го догони. Още малко, още малко, уважаеми зрители. Ето го пропуска на Янев. Преди 2-3 минути видяхме как Стойко от съвсем близко разстояние не може да сполучи. ЦСКА обаче не е голям отбор. Наистина доказват го. Не защото сме българи, а защото трябва да го кажем. Защото играят като равен с равен с Леверкузен. Не искам да подценявам немския тим. Нарушение също Борони. Но какво толкова означава Байер Леверкузен, уважаеми зрители? Видяхте. Навлизаме в последната минута на двобоя. ЦСКА пред историческа победа. За първи път армейците са на крачка от елиминирането в своята история на тим от Германия. Сега обаче трябва да изчакаме и този фал на Атирсон. Удар! Браво, Максич! И всеки момент чакам Кетил Сайлен да покаже не повече от 3 минути. Четири. А, Сакелев! Удар! Те централни бранители на Леверкузен съвсем занемариха работата си. Видяхте преди малко грешката на Рамелов, а сега Роки Жуниор въобще не знаеше, че футболист за вчера на екип е зад него. 4 минути до края. Те вече текат. Засада, засада. Засада на Бабич. Господин Бабич, времето не работи в полза на твой отбор. Иначе благодарим ти, че се опита да играе след съдийски сигнал. А засада имаше. Ето го и 12-ти играт, чувате го. Всички на стадиона са на крака. Отчаяни опити на гостите да стигнат до гол. Ворони. Назад Рамелов. Стойко обаче внимава. Стойко се опита. Не сполучи в случая. Няма засада. Са Фриц. Браво, браво на Йордан Юруков. Последна смяна ще направим Милдра Кеши. Ще я да спечелим някоя друга секунда. Фраер. Финт и центриране. Обезверение Митко Бербатов е прехвърлен от топката. ЦСКА прави силно, много силно второ полувреме. Мъдро и силно. Видя тук нарушение страничния съдия Оле Херман Карлсен, иначе Стойко Сакелев. Можеше да му се сбъдне съня, защото съм сънувал, че Стойко вкарва гол. Сигурен съм, че той го е сънувал. Последна смяна в отбора на ЦСКА.
всеки момент, не всеки момент, точно след минута и половина врящия котел на стадион Българска армия ще избухне. Христо Янев е изпратен с бурни аплодисменти на негово място. Дах за Дигион. Рамелов. Атирсон. Топка за Бабич. Той играе с глава и там обаче е въздесъщи. Ибрахим Агай ликвидира опасността. Хидиовет към Якирович. Мурат. Наляво Йордан Юруков. Дали пък няма да нанесем втори удар на германците? Уважаеми зрители, изключително ми е приятно да ви кажа, че Локомотив Пловдив побежда срещу Болтън с 1-0. Георги Илиев побежда на стадион Лазур в квартал съвсем се обърки на квартал Лазур в Бургас. Последна атака на Леверкузен може би центриране Воронин. Локомотив Пловдив води срещу Болтън. Дали няма да има голяма българска вечер днес? Нещо, което аз съм сигурен и вярвах, и нещо, за което започнах моят коментар. 10 секунди до края на стадион Българска армия. ЦСКА поставя на колене Байер Леверкузен. Засада, засада. Засада на Воронин. Ето го и последния за диски сигнал.